Здравейте, скъпи приятели! Отново съм аз, Таня Иванова, счетоводна къща MBD, и днешната тема, която ще разискваме, е мястото на представяне на услугата, когато я предоставяме на данъчно задължени лица. Когато говорим за услуги, ние вече го говорихме това в предните видеа, много важно е да уточним кое е мястото на изпълнение на услугата. То се определя по реда на член 21, алинея от 1 до 3 в ДДС-то, и там е уточнено, че мястото на изпълнение на услугата е мястото, където се намира получателят на услугата. Уточнихме, че получателите на услугите могат да бъдат данъчно задължени или данъчно незадължени лица. Днешната тема, която ще представлява интерес в това видео, е именно предоставянето на услуги към данъчно задължени лица. На първо място, ръководя се малко от допълнителен текст, тъй като в момента е много строго и сухо написано в закона, а искам да го разясня конкретно и за да не допусна някаква, макар и незначителна грешка, лекичко ще си поглеждам. На първо място, какво се случва, когато мястото на изпълнението на услугата е определило, че получателят на услугата е данъчно задължено лице. На първо място определяме къде се намира независимата икономическа дейност, която това данъчно задължено лице, наш клиент, извършва. Обикновено то е на територията на определена страна, като това е адресът, обичайно това е адресът на дружеството, където е неговото седалище и адрес на управление, или където има постоянен обект, върху който се предлага тази услуга. Второ, трябва да определим къде се намира постоянният обект на получателя, за който е предназначена тази услуга. Тоест, ако той се намира на място, което е различно от неговата данъчна регистрация или от мястото, където е неговата независима икономическа дейност. Тоест, да този обект трябва да има поне минимум материални и технически характеристики. Трябва да има някакви лица, които са назначени по някакви трудови или граждански договори. И на трето място, когато адресът е получател на услугата е физическо лице, което обаче е данъчно задължено, и тогава неговия постоянния адрес на неговата икономическа дейност е там, където това физическо лице е установено по лична карта или по някакви други документи, които то ще ни предостави. Как се облагат услугите, които предоставяме на получатели, които са данъчно задължени лица? Вече установихме, че когато получателят на услугата е данъчно задължено лице, там мястото на услугата е там, където той извършва своята независима икономическа дейност. Когато едно българско дружество извършва услуга на друго българско дружество, то е ясно, че получателят на услугата е данъчно задълженото лице в България. То ще предостави своя ДДС номер, ние ще го проверим, ще установим, че той е валиден и действащ. И тогава е много лесно, ние си пускаме фактура за услугата, фактурираме я и съобразно режима на начисляване и процента ДДС, който върви към тази услуга, се начислява фактурата. Тук ще се спра малко по-подробно и ще изясня какъв е обаче режимът на начисляване на ДДС, когато ние предоставяме услуги на данъчно задължени лица, които не са в България. Тоест, когато нашите получатели по услугите се намират в държава членка на Европейския съюз или държави, които са извън Европейския съюз. Законът за ДДС еднозначно определя, че услугата, която сме извършили, задължително трябва да бъде фактурирана. Тоест, ние трябва да издадем фактура на получателят на услугата. Като във фактурата, когато я издаваме на тези чуждестранни юридически лица, ние изрично пишеме, че режимът за неначисляване на данък, защото ние в тези фактури не начисляваме ДДС, и режимът за неначисляване на ДДС е определен в член 21, алинея 2 от Закона за ДДС, и имат режим за обратно начисляване на данък. Когато клиентите са ни лица, които са установени в държави членки на Европейския съюз, ние пускаме нашата фактура, проверили сме си вече ДДС номера, включваме я в нашите дневници по ДДС за периода, за който се отнасят, и тогава за нас, като дружество, възниква подаването на VS декларация. А когато обаче имаме дружество, което не е
в държава членка на Европейския съюз. Ние отново включваме фактурата в нашите дневници, които са за месеца, за който се отнесат. Като в крайна сметка ние вписваме фактурата в колона 23 от дневника за продажбите и в този случай вие с декларация не се подава. Причината да не се начислява ДДС в тези фактури, които ние издаваме към нашите крайни клиенти, които се намират или не се намират в Европейския съюз, е режимът за обратното начисляване на ДДС. Според този механизъм, когато ние предоставяме услуга на данъчно задължено лице в Европейския съюз, то е длъжно да издаде протокол по реда на член 117 при нас, а при тях е също протокол за самоначисляване и да си самоначисли данъка съобразно неговата данъчна ставка в страната, в която се намира това данъчно задължено лице и да го включи в своите регистри по ДДС. А същото е валидно и за нас, когато ние сме ползватели на услуга, която ни е предоставена от данъчно задължено лице, което е от Европейския съюз. Тоест, ако ние сме ползватели на услуга, която едно германско дружество ни предоставя, тази фактура, която издава германското дружество, също е без ДДС. Но ние като ползватели начисляваме с протокол по член 117 ДДС-то, което дължим и го включваме в нашите отчетни регистри по ДДС. Това беше за днес. Доколко бях изчерпателна, дано да съм успяла да ви бъда в полза и в услуга. Ще се видим, когато разглеждаме отново следващата тема за услугите. Беше ми отново много приятно.